Гроздето е много яко. Бърка е тук. Ето тук Чичо Васко живее, дето ми подари книгите, мечката и за алпинизма. И оня Нивелин един път тук беше полял на бати Зорка пипера с нафта. Ето е великата наклонена кула, дето и двака да я спасяват. И ние си имаме забележителност наклонената кула. Ео, патародчета. Гъски. Гъски. Да? Здравейте, юнаци! Това ли водача? Ме стига пищява! Айде, че ги тревожи! Ма не бой се, бе, не бой се, бе! Ма не бойте се, бе! Ма не бой се, бе! Нищо, ще снимаме пак другия път.